ето го и най-новото, 9 септември. Голяма част от завършилите средно образование продължават да следват в висши и полувисши учебни заведения. Много от тях след това се завръщат на работа в родния си край. След малко ще започне манифестацията на 24 май, най-светлият празник за всеки българин. Основно училище в Полски Тръмбеш има от 1873 година. В него през 1892-94 година е учителствал поетът Цанко Церковски, събрал и обработил много местни обичаи и народни песни. През 1914 година се открива прогимназия, а от 1923 и гимназия. Само 2 години по-късно започва да се издава вестник. И от тогава до днес в Полски Тръмбеш ту има, ту няма вестник. До кога ли ще бъде така, не се знае. Стар местен обичай, след последния откос на комбайна, на председателя се подарява букет от читни класове, увит в полски цветя. Това е тъй наречената жетварска брада, която трябва да се пази до следващата година, за да бъде тя по-богата и спорна. Добра традиция на добри стопани. Трагайка – ритуален танц, утвърждаващ победата на живота и красотата над злите сили.
Представите за добро и зло са се променяли много пъти в историята. Променят се и сега, но земята остава. На нея са живяли скити и траки, римляни и славяни. На тази земя българска е и нашият малък град Полски Тръмбеш.